Какво правите, за да имате красива фигура и високо самочувствие? Тя се доприпада по бягащата пътека. Истинска досада. А какво струва имате стройни бедра, идеално оформен ханш и стегнато седалище? Часове ред адски упражнения във фитнеса. Клякания и стегнати мускули. Сега с един фитнес уред тренирате и горната и долната мускулатура. Само с Power Strider оформяте бедрата, стягате ханша, изваивате седалището, карате мазнините от цялото тяло. Нужни са 10 минути 2 пъти на ден. Това е изпитаната технология на новия ски тренажор Power Strider. Power Strider притежава иновативна система за регулиране на съпротивлението в подложките. Нагласете за леко плъзване и стопете досадните килограми. Завъртете бутона и се пригответе за истински бягане. Може да контролирате съпротивлението и не дръжте. Погрежете се за мускулите на торса и ръцете. Щракте двата бутона, имате още по-интензивно натоварване. Не понасях отпуснатите пръсци и закръглените си бедра. С Power Strider отново имам фигура като на 20 годишна. Свалят килограма за 2 седмици. Аз сам не повярвах. С Power Strider слабвам, докато гледам телевизия. Стопих 17 килограма. Най-после нося 2 размера по-тесни панталони. Независимо от вашата възраст и физическа форма, сега може да имате стройно, красиво, гъвкаво тяло. Power Strider дава сигурни резултати. Обадете си, поръчайте Power Strider. Само сега един ски тренажор може да видите 12 различни фитнес тренировки. Ако се обадите веднага и поръчате компактния Power Strider, получавате подарък – удобен монитор. Учите безпогрешно времето, стъпките и всяка изгорена калория. Плюс, платно получавате практична двуседмична програма за здравословно отслабване. Обадете се и поръчайте вашия Power Strider. Само 10 минути, 2 пъти на ден правите 12 тренировки. Удивително! Попитайте нашите консултанти за условията на разсрочено плащане. Ще ви информираме за стойността на доставката. Имате право да върнете продукта в срок от 7 работни дни.